Здравейте и добре дошли в днешното видео, което е на тема фентези. Фентезитата, които искам да прочета. Фентези, които не притежавам, но са преведени на български. И фентезита, които те първо ще се превеждат на български. И фентезита, които бих искала да се преведат на български. Гордо така съм ги разделила по категории. И така, да започваме! Може би, първо като въведение лекичко, мога да кажа, че напоследък, последната една-две години, горе-долу три години, започвам много лека, много бавно да навлизам в този жанр, тъй като преди съм чела Хари Потър, може би още едно-две неща, но по-скоро в тинейджърството си и после нямам спомен да съм чела такъв жанр. Нямам спомен. Но откакто започнах да чета и войната на маковете, доколкото помня, TJ Kun и така започвам да се отварям повече, откакто съм в BookTube, BookTok, Bookstagram и така нататък, много повече, но най-вече от BookTube, много повече се зарибявам по в този жанр, много ми, много ми изглежда забавен и от един месец моята добра приятелка четем Сара Джей Мас. Решихме заедно да четем Сара Джей Мас и четем а, поредицата в момента Двор от Рози и Подми. И много, много, съм се нахъсала. Много ми хареса тази поредица. Влюбена съм тотално. Тотално съм влюбена. Превръщам се в нещо близко, горе-долу до Хари Потър. Даже в момента искам да си препоръча да речем втората книга. Луда съм. Искам да си купя такава плотнена чанта, свързана с книгата. Искам чаша, искам тениски, искам всичко, искам книгоразделители. Поводяла съм малко на тази тема. И да, това ми е гордо въведението, че напоследък съм доста зарибена по този жанр. И отделно, може би няма да чуете книги, които може би очаквате да чуете, но ако не ги чуете, има възможност просто аз да ги имам а, в това видео няма да говоря за книги, които имам. Та, или ги имам, или съм ги почнала даже вече, тъй като съм почнала няколко поредици. И да. Започваме с книгите, които вече са преведени на български, но аз все още не притежавам. Отворил съм си компютъра, за да гледам а, и да си припомням Гърдъл, какво се случва във всяка книга, тъй като ми е малко трудно. И започваме с Змията и кралете на нощта на Криса Бродбенд, което мисля, че беше доология и може да има някаква новела между тях или някакви новели. Не съм сигурна, но все още не съм си я купила, защото някак си може би искам да излеза по нея втората така голяма част, за да, за да ги чета на един дъх. И ме страх да не забравя нещо. И затова отлагам купуването на тази поредица. Но тук имаме най-якото нещо, а именно вампирите. И имаме, така е описано, че имаме игрите на глада срещат вампири. Не знам. И главната героиня е осиновената човешка дъщеря на краля вампир. На краля на вампирите. Тоест, .е. и тя търси своето място в света. И то в свят, който в принцип е предназначен да я убие, тъй като тя е човек сред вампири. И общото единственото нещо, което може да направи, от... за да не се превърне в плячка, е да влезе в някакъв легендарен турнир и може би ако го спечели, не знам какво ще се случи, а, но за да оцелее тя в този турнир а, и трябва, трябва да разключи съюз. Обаче тя сключва съюз с някакъв съперник, който също е вампир и който мисля, че е против краля, т.е. против баща и може би иска да срине кралството, обаче се оказва, че може би се разбират много добре, той разбира много по-добре от всеки друг на този свят, но тук има малко сблъсък на интереси. Това .е. ще е интересно да видим, тъй като това доколкото знаме романтази, т.е. е романтично фентази и ще ми е интересно първо цялата тази история с турнира. Обичам турнири. Просто обожавам турнири. Затова и е много, много много обожавам много странно съчетание, но обожавам четвърта книга на Хари Потър, примерно. А, обожавам и игрите на глада, тъй като там осен политика и така нататък, все пак имам турнир, макар и да е кървав и да не е забавно да участваш в този турнир, но обичам турнири. Та, тук ще ми е интересно какво ще се случи и. Да, да. И често казано, доста ми хареса българската корица. Доста ми хареса българската корица. Английската корица е нещо, което ми е много типично в момента какво върви като мода но и не я бих приела, но българската много ме кефи, макар че изпитвам ужас, имам фобия от зми, имам фобия от зми, даже веднъж на разходка в гората, планината, някой беше зарязал огромна плюшена змия, така, на полето, крещях, ревах, много ме страха. Следващата книга, която се очаква на 19 април, поне според сайта на Колибри, 19 април излиза и новия албум на Свифт, ако някой не знае, но това е момичето, което пропадна в морето на Акси О. Първо, за корицата като цяло е красива, но ми е и безлична, тъй като ако видя тази корица в книжарницата, може и да погледна към нея, но някак си е прекалено. Това, което съм виждала поне в английските корици, то са едни цветове то е едно, наистина, фентази. И то азиатско, предполагам. А тук някакси е много, много стилистично. Нали, стилно е, стилна корица. Предполагам следват някаква мода, някаква нишка, някаква патека, не знам как, патека, не знам, не знам, не мога в момента да си израза, по която правят в момента някакви корици на такъв тип книги на разни фентазита. Но нека се не ми се отличава. И добре, че знам, че това е книга, която искам да прочета, като страшно много искам да прочета. Иначе не знам дали ще я да я обърна внимание. Нали? Не знам дали ще я да разбера, че наистина е фентази, макар че прилич. Няма да говорим за кориците. Така, момичето, което пропадна в морето. И тук Имаме смъртоносни бури, опустошават земите, където Мина е израснала. Навъднения поглъщат цели села, а последните ресурси на местните се изразходват в кървави войни. Народът на Мина вярва, че Богът на морето, някога техин защитник, не е отговорен за всички нещастия, които ги сполитат. В опит да го умилостивят, всяка година те му изпращат по една краса, красива девица с надеждата той да срещне истинската си невеста и някой ден мъките им да спрат. И тук, отколкото знам, Мина се мята в морето, тъй като може би невестата на. Бъдещата невеста на брати е избрана, обаче брати ще страда и тя се мята. Тя е като Катни Севердин е и се мята и попада нали, в този подводен свят и с помощта на мистериозен млад мъж на име Шин, както и с кръгъм от демони, богове и духове, тя ще опита да събуди бога на морето от магическия му сън и да сложи край на бурите веднъж за винаги. Но времето е бързо и бързо изтича, тъй като човек не може да оцелее дълго света на духовете, а има същества готови на всичко, за да попречат на мина. И макар, че всичко звучи много мрачно, мисля, че тъй като това е самостоятелно фентеси, т.е. една книга е. И съм чувала, че всъщност е много, много приятно, много така, не знам, много ми е не знам защо ми е пролет, но макар че корицата на български е страшно мрачна, не мисля, че е мрачна книга. Поне с такова впечатление съм останала. Не знам. Следващата книга е също Диология, Дология, аз му казвам Дология. И това е от нетият наследник на а, Холи Блек, което е история от света на Елфхейм, т.е. история от света на трилогията Жестокия принц. Но, ако случайно не сте чели трилогията Жестокия принц и искате да я прочетете, няма да казвам за какво става дума в тази книга, няма да казвам кои са героите, тък, тъй като има герои, които са в жестокия принц и в момента те са главните герои тук, но няма да ви казвам кои са, но ще ми е страшно интересно. Знам, че много хора са си представили, че тази поредица допълнителна ще бъде същото като тип, като мотив, като жестокия принц. Само, че поне първата книга, тъй като в мен се очаква да излезе и втората книга, и нали, на български, на английски вече излязла, та първата книга тук е съвсем различно като концепция от жестокия принц, от трилогията. По-скоро тук имаме, доколкото знам, на квест. Като някакво по-приключенско е, главните герои отиват на някакъв квест, трябва да разрушат, може би, някакви неща, загадки, да намерят нещо, нещо този род и е доста по-различно от усещанията, които имаме с жестокия принц. Но доколко съм чула втората част, вече по-приближава до жестокия принц, Някой казва, че просто Холи Блек чула всичките оплаквания а, от читатели и е променила малко концепцията, което не знам хубаво ли е, лошо ли е, но, но знам, че е интересно. Аз обожавам жестокия принц, една от най-любимите ми поредици. А, така че с нетърпение очаквам да излезе втората част, за да видя и тази, тази поредица да си я прочета на един дъх искам. Следващата поредица, която съм си избрала, мисля, че пак е дология, И това е те сборни чувства на Клоу и Гонг. И тук знам, че става дума за някакъв ретейлинг, обаче в Шанхай, да речем, на Ромео и Жулета. И още повече така искам да прочета тази книга, тъй като напоследък чувам повече за нея из с BookTube, и с чуждестранния BookTube най-вече. И второ, най добрата ми приятелка играе Жулиета в повиски театър. И мисля, че е като някакъв знак, че трябва да прочета и тази поредица. И ако ми хареса, може би да препоръчам и на нея, тъй като тя е обсебена в момента от Сара Джеймас и не знам дали нещо друго може да впечатли, освен Сара Джеймас, писането на Сара Джеймас и съответно, които изгражда Сара Джеймас, тъй като за тази поредица, те сборни чувства съм чувала различни мнения. И много добри, и не толкова добри. И да, имаме Шанхай, който тъне в разврат и кръв, пропита по улицата на града. Две банди воюват за надмощи и предизвикват хаос. В център му 18-годишната Жулиет Кай, която взема мястото си като наследница на Аления клан. Престъпна мрежа, за която нарушаването на закона е ежедневие. Единствените им съперници за властта са белите цветя. Заклетите им до живот врагове. Техният лидер е Рома Монтагов, първата любов на Жулиет. Предателството му обаче превръща обичата и в омраза. Докато бандите продължават да връждуват, шепът пълзи из улицата на Шанхай. Думи казани на един дъг за чудовище, скрито в сенките, за лудост, разпространяваща се като зараза и смърт, дебнеща за всеки ъгъл. Жулиет и Рома трябва да се съюзят срещу опасността надвиснала над града. Не го ли направят, ще загубят всичко, за което са воювали. Та харесва ми, че това е поредица само от две Книги. Тоест, по-кратко време, пак може да се разгърда някакъв свят, да се подпише в него, но не и да се прекалява. Макар, че, както казвам, с Араджей, аз нямам против, че са 50 хиляди книгите в нейните поредици. Следващата поредица, която може би пак да. Не, не знам дали е от две книги. Знам, че има две книги, излезли. И на български и английски съм виждала две книги. Може да са само две книги. И това е легендор... Легендородни на. Трейси Деон, което знам, че е нещо като ретейлинг на мита, легендата за крал Артур. Което ми се струва супер интересно. Аз преди една година-две отворих една книга, която, която е от ученическата колекция, в която се разказа за тези легенди. И попрочетох малко, тъй като се оказа, че почти нищо не знам. И ми беше, беше ми много, много любопитно, много интересно. И, и се кеха, че има и такава, такъв ретейлинг в момента. И съм чувала страшно добри неща за тази поредица. Ама страхотни неща съм чувала. И тук имаме първата нощ на Бри Матиус в подготвителната група в колежи изобщо не е такава, каквато си я е представила. Место на шумен купон, момичето попада на бойно поле, а връждуващите страни са демони и магиосници. Събитията обаче отключват силите на Бри, както и спомени от нощта, в която майка й умира. И щом веднъж осъзнава, че истината не е такава, каквато пише в полицейския доклад, Бри е готова на всичко, за да открие какво действително се е случило. Тя обединява сили с Ник, легендороден, който има причина да ненавижда тайнствения орден. А с разгадаването на тайните на общността, привличането помежду им става все по-голямо. Рицарите на крал Артур обаче се пробуждат и опасността от война става все по-съзайма, а Бри трябва да реши докъде е готова да стигне, за да открие истината и дали ще използва магическите си способности, за да унищожи ордена или ще обедини Сири с тях срещу демоните. Не знам дали тук нямаме някакво магическо училище или. Не знам, ще ви излъжа, но имаме Орден. Следващата поредица, която вече съм споменавала няколко пъти в мои видеа, това е Магороден, последната империя на Брандън Сандърсън. И имаме Брандън Сандърсън. Не знам какво повече трябва да кажа, аз всеки път чета за какво става дума, защото всеки път не мога да запомня за какво става дума. Но в тази книга много ми е объркано, но знам, че той изгражда един страхотен свят. Толкова богат, толкова готин, толкова интересен и толкова увлекателно, че не изпитвам страх вече да чета Брандън Сандърсън, тъй като съм чела и последно време, и от хора, които следя, страхотни отзивите, от хора, които се страхуват от него, започват да го четат и са страшно впечатлени. Така че знам, просто знам, че ще ми хареса. Така че просто го споменавам, няма да навлизам в подробности за какво става дума. Преминаваме към категория книги, които знаем, че ще бъдат преведени на български. А, може може по-нататък за някоя книга да не, да не съм чула дали ще се превежда, пък тя да се превежда, но в момента ви споменавам, какво аз знам. Може да пропускам нещо интересно, което се е споменало в публичното пространство, но това са ми така най-належащите книги, които искам да прочета. и започваме с Divine Rivals на Ребека Рос което е, а, как се казва, rivals to, lovers. А, нещо на съперници до любовници. Не е врагове, а съперници, тъй като съперничат, може би, за едно и също място, а, академично или в май в някакво списание беше а, кой ще вземе място на журналист или нещо такова. И главната героиня, може би, брати, е на бойното поле на война и тя си разменя с него Писма, само че тя тези писма ги мушва под вратата на гардероба, и те някакси магически отиват при брати. И тя така, тъй като май не е чувала, не се е чувала с него от известно време, му праща писмо, но следващия момент това писмо всъщност пристига при нейния съперник а, в а, това списание или в университет ли се, и още не са поступили в списанието, ще ви излъжа и започват да си говорят чрез писма, което на мен супер много ме кефи. Разлиствала съм английската версия на книгата и наистина ги има направени като писма. Страшно ми харесва това нещо. И започват да си говорят, да се опознават и може би всъщност да че не се а, ням, не таят лоши чувства към един към друг, а всъщност някакви други чувства, тъй като според мен и това е тип романтази. И след мен обаче нали, има война, пък някакви богове, та да завърта се историята, но най-якото за мен е просто да прочета цялата тази част с писмата, с разменянето им, с опознаването. Нямам търпение да бъде преведена на български, би трябвало да е тази година, ако не се лъжа, и пак е, ако не се лъжа, от две книги само, което е супер яко. Следващата поредица, която пак толкова ми е трудно да свана точно за какво става дума, това е One Dark Window на Рейчел Гилик, примерно. Пак знам, че е от две части фентази и в момента е също доста популярно, доста гръмва, доста е много хайп има около него и страшно се радвам, че ще бъде и преведено на българскито толкова бързо. И знам, че нещо с мислите, нещо, което ще зараза на Мислите има, малко е по-готическо, по-тъмно, не, знам дали е готическо, но така по-мрачно, по-така сенки, мъгли има. Не съм много убедена точно какво се случва. Някакъв древен дух е заседнал в главата на главната героиня и тя го нарича кошмарът. И пък той я защитава и пази нейните тайни, но пък нищо не идва безплатно, особено магията. И главната героиня среща някакъв мистериозен Някакъв си на горската пътека. И двамата тръгват на някакво пак приключение, да намерят отговор и по някакъв начин да спасят града от тъмната магия, която заразява, мисля, която заразявам вете на хората. Нещо от този род много яко звучи. Много от моите любими буктюбърки, чуждестранни, се ячели и са влюбени в тази поредица. Доверявам им се и знам, че ще ми хареса, но звучи много различно като концепция. Това е цялото нещо с... поне за човек, който не е толкова запознат с фентазито, но цялото това заразяване на ума, с някаква болест и нещо се случва, може би, когато някой е заразен, за много интересно звучи. Следващата книга, която се знае, че ще бъде преведена, е на една от моите най-любими авторки на любовни книги, но тя сега издаде и паранормална любовна книга, а това е именно Али Хейзалуд с книгата Bright, за която става дума, че се случва някакво опасно съчетание, някаква връзка се случва, брак, може би, между вампирска булка и алфа-въркулак. И някакъв пар паранормален романс имаме. Ако сте чели с драч, <laughs> знаете, че може би, и предполагам такива са митовете и легендите, че въркулаците и вампирите са а, съперници, врагове. Не се разбират, не могат да живеят заедно. Та тук ще е интересно как имаме от два клана, от два типа същества, как се съюзяват. Може би точно за да да въдворят някакъв мир между клановете, да, да няма войни и да няма напрежение. Така как ще се случат нещата? Много ми е интересно. Чувала съм малко така смесени отзиви за книгата, но обожавам Али Хейзалут. Обедена съм, че най-малкото ще ми бъде приятно и забавно. Сега, дали ще бъде 5 звезди, не се е знае, но съм сигурна, че ще бъде за мен конкретно много, много забавно преживяване и прекарване на времето. Явно и главната героиня се е съгласила на този уреден брак, не заради политиката, не заради мира, а заради нещо, което не я е вълнува, нещо, което тя иска да защити по някакъв начин или не знам, но има, има някаква мистерия в цялата работа. Ще, ще бъде интересно. И преминаваме към категорията за книги, които не са преведени, но се надявам да бъдат преведени и нямам представа дали ще бъдат преведени. Дори да се е казало някъде, че ще бъдат преведени, аз към момента на записване не съм чула. И почваме с първата книга, която е Powerless на Лорен Робъртс. Това е едно роментази отново, което е страшно гръмна на следната година, може би. И аз най-много за него знам от моята, може би, топ 3 любима буктюбърка Сара Кароли. Тя прочети тази книга преди една година, мисля, че беше някъде. И съм останала с впечатлението, че това е книга, която те кара да се хихикаш, докато четеш, докато четеш любовната история, докато четеш любовните диалози. Тъй като тук е наблегнато, мисля, че доста на любовните отношения и на диалозите и на нещата, които те правят един за друг. Искам, искам да усещам тази тръпка. Това ми харесва в момента, че хем имаме фентази света. Хе имаме някакви неща, които са на живот и смърт. Имаме светове, имаме войни, имаме политика, но имаме и любов. И то такава голяма, изгаряща любов. Малко странна, свръхестествена. Да, хареса ми. Хареса ми просто това нещо в фентазитета. И може би повече ме кефи вече и от типичните любовни романи. Нали, зависи от кой са написани. Но да. Тук пак е намесано The Hunger Games, т.е. Игрите на глада, т.е. може би пак имаме някакъв турнир и предполагам главните герои пак а, отново стават съюзници, макар и може да не се харесат отново, да е нещо като или райво, или съперници към любовници, или врагове към любовници. Нещо този род, но накрая мисля, че работят заедно и докато работят заедно за да в турнира, се случва любовта. Но това е поредица. Това е поредица, мисля, че са излезнали... Дали са излезнали две книги от поредицата? И не знам колко ще бъде дълга. Нямам представа, често казвам. Имаме някакви елити, така да го кажем. Само елитите имат, а, така елитните, елитните същества, хора имат сили. И имаме тези, които са обикновените, които са просто обикновени и които са сел са отдритнати от обществото, просто защото са обикновени и нямат дарби. Но никой не знае, че имаме главната героиня, която е обикновена, но се представя по някакъв начин за елитна и без да иска, спасява живота на една от принцесите на кралството и я хвърлят на това състезание, в което всичките елитни показват своите сили. А тя всъщност е обикновена. На, на това състезание тя се среща с някой от принцовете, които са в този турнир и може би той така разкрива, че тя е обикновено, но предполагам, почва да й помага и стават съюзници по някакъв начин. Та, пак интересна концепция и нямам търпение и аз да я прочета и аз да ритам във въздуха с крака, да се кикотя, да се хихикам и просто да се кефя на романтичната история, но и на това, че всичко е буквално на живот и смърт. Нямам търпение. Надявам се да бъде преведена, но ако не бъде преведена, ще си я купя на английски, тъй като в България доставят я на английски, така че все може някакси да се намери. И последното нещо, поне мисля, да, фентези е по-така мистериозно и малко и като исторически привкус има, тъй като е една поредица, която е любимата поредица на, на, пак, топ 3, моя любима буктюбърка Mac with Books. Постоянно говори тя за тази поредица и ми звучи супер. Забавно, супер интересно и супер така готина идея, готина концепция, която намества много класически произведения, класически герои и така нататък. Например, а, а самата първа книга, тъй като те са три или 4 книги, ако не се лъжа, имаме The Strange Case of the Alchemist's Daughter. <laughs> да не съдим моето произношение, на Теодора Гос. Като тук имаме Намесена Мери Джекил, която е дъщеря на доктор Джекил, така на доктор Джекил, и баща ѝ е умрял. А, и човека, който е убил, който го е убил, има награда за главата му, и тя май тръгва да търси този убиец, тъй като е тотално бедна, и, и трябва да пари. Така, да е, неговият обиец е Мистер Хайт. Почвах да чета тази а, книга класическата, но. Виж ми малко скучно, в началото я зарязах. Може би пак трябва да я прочита, не съм сигурна. Тя тръгва да преследва, да се опитва да го хване, за да си спечели пари просто. И докато тя а, го търси, се запознава с, всъщност с дъщерята на Хайт, Диана, която е дете, което е оставено да бъде отгледано от монахини. И с помощта на Шерлок Холмс и доктор Лотсън, Мари, Мери, Мери, може би, продължава нейното търсене на хайт. И много скоро започва да става приятелка с а, много повече жени, които са били създавани покрай някакви ужасяващи експерименти. Беатриче, Беатрис, не, Беатриче Рапачини, първо, така се чете, тъй като ми изглежда италянско име, Катрин Моро и Джастин Джустин? Франкенштайн такива неща се случват и има кефи как хем имаме основата от някои класически произведения и класически герои, но оттам имаме го и туиста, имаме го обрата с някакви нови персонажи, които са измислени от самата, предполагам, авторка. Не знам, звучи е интересно и просто е като някакво не мърдър мистери, по-скоро, а си е мистерия. Някаква мистерия се случва. Знам, че е супер, супер готино. Думата готино мисля, че описва тази поредица страшно добре, доколкото съм чувала. Не знам дали е уютна, ще ви излъжа, но била страховно. Да, да, много ще ми е, много ще ми е интересно да, да бъде да бъде преведена, да бъде. Или просто да бъде доставена в България, и да я прочита, не знам. Ще видим, ще видим. Та, това са книгите, на които в момента съм се спряла. Това са фентазитата, които са ми гранали. Най-много вниманието. Има още, но тези така, тези реших да включвам видеото си. Надявам се да ви е било интересно. Ако ви е било интересно, може да харесате видеото, може да се абонирате за канала ми, може да посетите моя патрон, ако искате допълнително а, съдържание, допълнителни видеа от мен и така нататък може да разгледате всичко, ще има долу в описанието линкове. И ако имате нещо да кажете по темата с тези фентазита или някакви фентазита, които сте чели, и може да ми препоръчате или пък ви си иска да бъдат преведени също така. Ще ви бъде интересно също да чуя, за да си направя така, да си обогатя още повече списъка. И така, ще се видим следващия път. Чао!